какъв е добра руска. Това е големи схеми, мой big screen. За да имам на стената big screen. Виша ти пиян, после и стрим. Ти го получаваш и само си. Нямам локация, не знам къде се намирам. Много се направих, усещам как замирам. Изливат по мия, искат да се газирам. Ама не смятам да ги рекламирам. Ако ти поискам номера, ще те блокирам. Не пием вино, ама съм издегустиран. Селфито отблизо като Hidden Shoulders. Виждат ми на лично, все едно на попър. Да намериш други като мене, няма викам. Това е плана, все едно съзнай, но вчера получа леко, че стана. Искаше да хванеш нещо, пътя хвана. Не, не ма гледай лошо, не си охрана. Стана ясно, о, няма да отида, брай. Затова гледам тук, е да си глупа, брай. Стана ясно, няма да отида, фрая. Затова гледам тук да си го направя. Аз го правя, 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 аз го правя. Не планувам, не чертая. Аз го правя, аз го правя, аз го действам, аз го правя. Но и щом се налага? Аз го правя. До друга съм стигнал на сън, ама не вярвам съдбата. Когато изляза навън, е за да пълня турбата. Сигурно имам алергия, защото съм към ръгата. Само за тебе аз нямам батерия. И майче си губя обхвата. Сладък съм къс кито, да се пътя бидал. Бетко бейби, паче, който те паче. Ще не ме говори. Обичам въздуха мръсен. То се мишка със съм, мълчи и ма гледа свъзен. Констанция, пустите пари няма да те променят. Просто ще си проличи. Ако си балък, или си голям, ей, или си фъстък. Или ги въртиш, или тебе да въртят. Стана ясно, няма да отида, брай. Затова гледам тук, е да си го направя. Стана ясно, няма да отида, фрая. Затова гледам тук, да си го направя. Аз го правя, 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 аз го правя. Не планувам, не чертая. Аз го правя, аз го правя, аз го действам, аз го правя, аз го правя, аз го правя. Аз го правя, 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 аз го правя. Не планувам, не чертая. Аз го правя, аз го правя, аз го действам, аз го правя, аз го правя, аз го правя. What? Остана. Аз ги убих, а ти си критик. А ти си критик, аз ги убих. Викам човек, твойто кючек. Твойто кючек, смисъл? Викам човек, има море, златния век. Имаме шпек, нямаме стек. Погледи в мен, това е респект. Ставаш зелен, мяза на шейк. Това трябва да се случи. Ходя се лек, чупе кантара, не съм ти лек. Тука гориш, ако си мек. Пишеш в нет, много си тек. Чувствам са ги убих. Играем тота, брат. Какви глупости са? Ами аз не знам за какво говориш. Ако трябва нещо на дотата, да и не го виждам. Не, не, не. Няма нищо. Ей. То няма да цъка, предполагам. Ти се върнал от София. Давай, днеска. Даже гледах час пик. Първия филм. С Big Audio. Много яко. Много се смях. Първият филм е забавен. И втория не е лош, втория също е много як. Да, и втория почнах да гледам и после видях, че на едно от анимета, дето следя, съм излезли там един епизод му излязал на едното и на другото му излязал един епизод и почнах да ги гледам и ти писа.
Но повярвам, брат, че през 2023-та има Hero Challenge, които не работят, просто са строшени. Не може да ги изпълниш, защото технически не работят. Hero Damage с Marksmanship, което начава слута на Draw Ranger-а, не работи чаленджа, брат, просто. Що? Не знам. Може би една атака Hero Damage да направят 2050, ама 7050 Damage с една атака, брат, с Marksmanship-а, това е... Колко рапири трябва да имам? Много. Да ударя... Значи да вкарам критикъл, който същевременно с маркманшипа да е ут. Не. Той ми пише 0, което означава, че направо не функционира. То не записва никакъв деймидж. Ми... Той не е от една атака, ми трябва да акумулира деймидж през деня. И тия Hero Challenger по принцип не са ли за тия дет имат Dota Plus? Аз имам се още до крайната. Ими, значи не знам ми так. Да бе, аз спълних всички, освен този. Тоест не мога да го изпълня, защото възможно. До 14 декември имам. Дата плюс на този акаунт. Това ще е поредната игра, в която ще игра на втора май. Не обичаш да играеш на втора, ли? Ми, предпочитам къде дигнаш 6 лева да направя кил с Fireblast. Забелязал съм да играеш го на Fireblast, което не е лошо. Fireblast-а, първият ти каст, след като дигнеш мултикаст, е 100% в мултикаст. Моя проблем. Не тук, не знам брат Умас кой ще е, но ако не е медена, бая бой ще едат. Може би Enchantress с бая Тум. Ми мисля, че Enchantress с бая Тум ще е, но... Ако може да игра Енча, може да е голям трън задник. Интересното е, че Енча е пикнал последен. Енча е страничен лейнър. Просто... Намит не е толкова ефективен. Трябва да има камп близо до него. Някакъв. Да, те двамата са. Я видя менчо откъде ще дойде да им блоква камп. Ако не го е блокирал вече, де? Силно съмнявам. Да и аз не съмнявам, ама. Нали знаеш, оня лав страх лози пази? Те нямат ларт. А, енча ме наби много малко демича. Много хубаво. Че да танквам. Их не може да хвърля. Пропусна обаче. Ме му устроява по принцип това да фърля импейто си. Ай, не ми дреме. Ако пенка трябва. Пеха би много мана. Иска да удрям по него. Това на пътя на крипа. Просто нямаш как да цъкна прекалено голям. Може би от друг ъгъл ще е яко.
Yes. Agreed. The enemy has a bone to pick with your middle tower. I'll take that. Наши чкрипуци са направени от злато, века оград. Смита са, да. По-скоро ти ги правиш на злато, смита са, но да. Вау. Пално ни мое бе. Да, кампа е бохнат. Има два рейнджа. Я не може да взема и това. Пак не можах да го ударя, стои точно отгоре му. Той нарочно го прави. Трябва да си промени ъгъла на камерата. Ако сложа камерата отстрани, може би ще я мога да я цепна. И откъде има на куриера, бах тоя куриер. Видя ли? Камикадзе, камикадзе. Това че ще ми спрат регена. Лош. Можах да го вкарам в това. Да, видях. Имам... Аз съм още с стартовите предмети, това е проблема. Да, да. Сега ще ги вземеш. Сега ще вземеш другите. Ще са по-добре. Ти трябва да взем много демиж да ми вкара, брат. Много макса. Да. Той е макса. Той е хубава макса, аз нямам предмета за това. Едно от предмет, че е друго. Бъри за пако. Минях стън. Другия проблем. Началник, подценява се атак спид, т.е. наценява се атак спида. Виж от къде ми даде, брат, и бачи дивак. Да бе, аз така ме бах ти курира, брат. Те тук ще мини зад кулата и маняк. Слушай, скоча, брат. Духайте и двамата, бе, баф, стата. Няма да ме убий с тази мизерия. Мога е бърз тос, да. Моя ме убий с тази мизерия. Бе, аз тази си мислям. Ще ми забави обаче играта. Тангота ще дам. Аз имам. Нищо яш. Аз не ги ползвам. Те ни бият по меня, бият по тебе. Това е нормално, да. Но трябва да дръпти малко по-към нас играта, защото ми трябва, трябва, то е сега преди малко буквално амблокнах камп. Ще играе по-предпазливо, не, трябва. Приеме на потока, ги намидва с малко. Барата пуска втора, мисля, че му помогне.
Моят герой, брат, най-силно мога да го прилича в шаха, като царица, брат. Стоя отзаде и гледам и се надявам всички да ме пазят. И да вкарам деймича, да налагам. Разбрам, ама. Енча е тук някъде. А, той отшел за руната. Да го натисим ли този началник? Той е 900 хп, ама аз пак мога го понабият. Аз съм 5 левел, брат. И ти си 5 левел, брат. Ми мога да го натиснем, а да знаеш, че е с Facebook с... Аз имам Windows. Silence, ама нямам обувка. Няма го натискаме, нямам обувка. Ще дойде си малко. Имам само едно танго. Аз пак ще, го бия. Бига толкова. Аз ще почне енча малко. Нула демидж, е тъй. Направо няма и бе, тъй. Да знаеш, няма, най-вероятно няма да пускам Сайлон за... за енча. За нещастие. Ще трябва да го пазя за толкова колко другия. Добре. Тот виж как ми влиза грубо. Да. Те сега един 6 лев са оправи работа. Началник! Накъде хукна бе? Ела тука бе! Но съм нещастен. Иска се би с нас занкиш. Нормално е според мен. Ей, ти си прав, обаче. What the fuck? Някой пусна notification. Това трябваше да умре. Къде? Okay. Умри бе. О, Саймонс беше много хубав, дед го наби. Чакам ги, иначе някак. Той като няма, 6 левел го побъркам у шамари, аз. Аз даже мислях да играя на втора и на втора и трета, заради енча. Да може си спечелим лейна. А, брат, тума е ромнал. Тем брънкът. Да. Аз им дадах мис, кой искат повече. Аз не кам такива работи, брат, това е под нивото ми. Прикаля да съм професионален. Така, такива работи, бягал, така маняк. Уху. На тоя салф. Началник. Onward. Не можах. Аз му набих втора. Вече ще дръпна назад, че сме пушнали. Добре. С малко енча. Стави ламана. Той втората си дигал вече. Ако ще рече? Ми има е слово. Вижте пуснало слово. Той, между това не го забелязах, защото аз тогава не съм мърдах и ми атакувах. Да. Не, аз го стъднах веднага, като аз беше ясно, че той ще тръгне като началник. Просто нямаш кога да стане в случая. Ще кажеш, че играта неговата и влиза. Еба, той излезе. Той е на 200 хъпа, брат. Целият му герой е 200 хъпа общо. Той му удари ти по една магия, той припадна. Не удари ма. Ми те малко множко станаха тук, да ти кажа.
така е. Аз пак взех кил. Да дойдат Аригенна. Нещо не мога да... Саш. Аз между другото имаме това, то ми дава... О, мер, Саш! Толкова мило от ваша страна. Възползвам от това да съм махнал с лейн. Да. Фантом Асасин. Трябва да дойде да го убия. Да, Блинк Страйк нами. Аз ще изчакам магите да кулдаунат. Сега ще ви скочат. На кула най-вероятно. Те ще се мъчат да трепят то. Нашето момче. My bow is drawn. That was my thought. Малко се скрия. Продължаваме. Ох, ми да дойде. Само той не беше тук. Той не може да направи комбото. Добре, че. Но не мога да изляза, то мога да се ебал. И да бях бягал на права линия, пак ще да ме фани фростбайта, няма какво. Да, да, те ще бута отгоре. И на мида. Но мисля да се меся от лейна, ама те... Няма да ми влезна. Не, мога да фърнеш трета сам. О, Пошто, не, няма да стоя на... Да, нямам и глиф, брат. Ако имахме глиф... Без глифа, брат, те пак ще я вземат. Няма да я вземат, ние сме тук за сикъра. А, даже и морта тук. Трябва му да пие един мучкаст с 57 млн. Те всички брат достасаха тук и не изпочих всички остане лейнове. Буквално, всички остане лейнове са пушнати и са спечелени от армията. Да. Те от време на време трепят. Абсурдно, брат. Всички са тук, да. Push other lanes while we fight. Да, да. Never more as free farm, брат. It is free farm. Научил джунглата. Само че култа ще падне сега вече със сигурност, защото... Тие вече няма спиране вече това. Удря метеор хамари. Arrow, find your target. Имат вижън и тук отгоре няма начин да нямат вижън. Мисъл, може да не са ме видяли заради него. Не. Най-слабия. Избърза малко, избърза. Най-слабия.